Да, обаче другото е по-интересно. Понеже човека ходи в лаборатория с пиянски предподобни времена, където са пръсти, а те правиха едни много хубави комплекти, горнищи и долнищи. Горнищо свърши, обаче долнищото остава. Е, сега няма да го мерим, обаче е вълнено с памук отвътре много. Как няма да го мерим? Мъжите, които обича Михайлович, да. Полагащи. Обаче запазвам си правото да купя аз. Няма, тя много те обича, бе. Не само гащи, ами и други гащи. Нека толкова много. Мисля за тебе, маза. Запазвам си.